Нещо съм се объркал. И скоро второ. Бебе. Много тегло. Мале. Беше ад. Здравейте. Welcome to the jungle. Аз съм с 50 кг раници. А тя е с детето. Не сме снимали, защото беше ад. Детето рева, ние се скарахме. После това се оказа малко по-трудно, колкото очаквахме. Черни връх ще го качат 3 пъти, колкото тук да се върна пак. Добре дошли на хижа Плевен. Качихме се, беше много трудно. Много зор, много багаж. Моята сладка жена качи бебето. Аз качих багажа и сега сме тук и си почиваме. Сантиментално е това място за мен и затова сме тук за рождения ми ден. Обичам го и ми е любимото място. Моите първи бебета и Сами, който яде трева. Много е яко. Викай, тате! Ден 2! Happy birthday to me! Таята сме си в момента, му излизам от тази дупка. С ден, в който всеки е роден. Това е нашата гледка. Добро утро. Много ми спи. Току-що се полях с кафе. Нещо нормално. Плана за днес е ще почиваме. Днес станах на 29 години. Златко, ябълки съм ти приготвил за десет. Поне няма друго ябълки. Той и Златко изгърмя 2 браунита. Бе, къде 2 бе? Това е най-добрата пейка. Да, тати. Да. Така е, прав си. Разбирам те напълно. Това са учебните бази на училището, което съм завършил. Тук ми е минал доста голям период от тинейджърските години, не от живота. От живота 5 години само, тинейджърските ми години. Имах предвид по-скоро, че са минали тук. А сега съм с Елена и с детето. Много обичам това място. Утре ще се качиме на върха. Много добре си изкарваме. Почиваме си, най-важното. Сами пълзи на вона, гони кучетата. Ето ги кучета. Само едно. Само едното, другото куче е някъде из двора. Не ми тъпи главата. И аз диши ми тате, аз да не съм твой кон. Ден 3. Тръгваме към върха. В крайна сметка решихме, че ще ходим само аз, Златин и баща ми, защото тето и Елена малко на такъв дълъг маршрут. Още им е рано според мене. Радвам се, че ще го качвам отново този връх. Обичам го. Мале! Как се купи, да? Как е много планината е много. Хайде, войни! Ще се нагледате на гледки в този влог. Тегъл. Много тегъл. Много добро темпо. Поне за мен се чувствам много добре. Продължаваме нагоре към върха. Имаме още около 1 час. Златко иска да каже нещо за камерата. Не иска. Нещо съм се объркал. По случай 29-я ми рожден ден се качихме до връх Ботев и първия ми такъв като баща. Абе, много добре си изкарахме между другото. Тук 3-4 дни си починахме. Не сме спрели по берите. Много ли си починахме? Здрасти, тате. Здравей, свири пай. Ще разкажем ли за... Как се появи?
Как се появи ти? Кажи, и мен не писне да я слушам тази история. Вие всяка вече си говорите. Добре. Окей. Друго? Ще добави сте. Мисля, че всички те разбраха. Продължаваме. Нека той да е на бекграунд. Всъщност ние от колко време сме заедно, бебе? Година и 5 месеца. Да. А детето ни е на почти 7 месеца. Така че горе-долу на втория месец от нашата връзка той беше заченат. И да уточним нещо много важно, че е планувано бебе. Ние и двамата го искахме. Няма ли да обясниш как се влюбихме? Влюбихме се горе-долу от пръв поглед. Тя работеше на един магазин. 4 години са си, да, в днешно време са си 4 години. И аз отидох там за един месец. Откраднах я и си тръгнахме общо взето. Аз там отидох. Дори не знам защо отидох да работя в този магазин. Това си беше точно... Да ме срещи? Точно, абсолютно. Това си беше начертано. Отидох там, защото търсех някакво разнообразие в работата и работех на 4 места. Исках да работя още и отидох там да доработвам и нощни смени. И така се случиха нещата между нас. Аз работих там точно даже 2 месеца, май. Не, имаше 2 месеца. 2 месеца точно работих. Си тръгнах, след това и тя си тръгна. И след това малкият бандит се появи. Да, мамо. И сега сме едно голямо щастливо семейство с 2 кучета и едно бебе. Голямо сме. И скоро второ бебе. Чакай малко. Да, мам. Също си двамата искаме второ бебе, ама да видим кога ще е. Другата година по това време. Искам да ви представя 2 карикатури. Карикатурите на хижа Плевен. Тути и бамби лаят по всички хора. Ден 4. Днес е последния ден. Тръгва месец. Back to reality. Тук ни беше много хубаво. Даже Елена вика, искам тук да живееме. Почти сме на паркинга. Напишете коя искате да е следващата дестинация в коментарите. Откъде искате да снимаме. Това ми е любимото нещо, бебеносене. Обожавам. Планинско бебеносене. Абонирайте се за нашия канал за още контент. Семейен планински контент.